This is the 8th year of a fiction drama category. What we were looking for was good acting and strong stories reflecting lives of those living in the regions, and we saw really a wide range of genres. For the commended entry, the jury picked Polish program produced by TVP3 Wrocław. It tells the story about miners who are members of the orchestra, but actually there is a story about political history of Poland. What makes it interesting is the fact that it's a TV adaptation of a theater play. W ten sposób orkiestra nam rosła. Prócz Zenka przyszedł do nas wtedy Semenko. Ciepnął, że robota w komitecie partii. Ciepnął, to ciebie robota rzuciła. A wszystko zaczęło się od tego, że do komitetu partii przyszedł gruby list z zagranicy. Co to jest? List? A skąd? Skąd? No skąd? Italia, Milano. Do kogo? A do kogo? Signor Pablo Semenko. A kuku. The winner was political thriller by BNT. It has a strong acting and powerful story. Set in Sofia, it shows a relationship between the media and the government. Told from a perspective of a newspaper journalist, it shows both the power and the weakness of the media. Снимките на Денев и министър Кисьов. Идеална първа страница. Вече ти изпреварих. Момент, как стигна до тях? Моят материал ще ни стреля толкова високо, че ще ни трябват кислородни маски. Аз ще уволня ли министъра? Виж, ти каза, че тук се забавляваш. Аз бачкам. Филип, ще говорим по-късно. Моят човек от бюрото направи невъзможното. Някои хора държат да се знае, че не покриват никого. И как успя точно сега? Интервюто с нощи състоянно свърши работа. Трябва да се обадя на Молов. Имам 1 час да затворим вестника. Така че бързайте. Станимир, този път ще внимавате, нали? Издънката не е моя, на службите. Затова по-късно. Журналистите ви чакат. Приятен ден. Ще отговоря на всички в залата. Само минута, колеги. Войнов, Андрей дава открит урок за прохождащи журналисти. Заповядай. Добър ден на всички, които проявиха интерес. Поводът да ви събереме тиражираната информация в някои медии четвърта власт за нерегламентираните връзки на министър Кисьов с бизнесмена Минко Денев. Няма да ви бавим, давам думата на министъра. Знам, че всеки министър е виновен до доказване на противното. В случая обаче историята е обидно проста. Става дума за измама. И честно казано съм изненадан, че тя излиза в сериозен вестник като четвърта власт.